Така, здравейте! Днес ще ви покажа една бърза оптимизация, която може да правите в вашите web апове. Та, в момента общо взето работя под един проект, като сега ще ви покажа какво съм направил. Това е Event Management System, това е проект, който правя в момента. Като цяло съм имплементирал Repository Pattern. Нали, обикновено както си работят с репозиторито е абстракция над базата, сервисите работят с репозиторито и не знаят нищо за базата и това е обичайното, нали. Общо взето, какво, как, каква е целта общо взето на това нещо, което ще ви покажа? Примерно в Location репозиторито, виждате как съм почнал. Task enumerable, какво прави това нещо реално? Имаме един метод, който е имплементиран, който взима всички локации от базата. По принцип те не са много, те са около 30, те са сиднати, но вижте какво правим тук реално. Ние в още от репозиторито, т.е. чрез още от Entity Framework Core, ние материализираме тук локациите, т.е. изпълняваме заявката към базата данни. И после, когато отидем това нещо го използваме в сервиса, ето, какво правим тук? Ние пак искаме да върнем лист и буквално дърпаме всичко, в смисъл дърпаме локациите, то ги материализира, изпълнява заявка и после ги мапваме и накрая ги тулистваме. Което няма много смисъл. Губи се малко перформанса. Реално ние тук в репото, да, използваме ясно тракинг, изключваме change tracker, нали, окей. Но как може да оптимизираме това? За какво ни е? Сега, по принцип, всичко зависи според самия use case. Не трябва да си мислите, че сега това, което ще ви покажа, нали, iQueryable, вместо да ползвате iNumerable, да ползвате iQueryable, ще трябва да го ползвате навсякъде. Нали, това нещо реално се ползва примерно, когато имате. Реално нека да обясним всъщност какво е iQueryable. В момента ние правим някаква заявка към базата и я изпълняваме веднага. Тоест, до тук в момента това нещо е iQueryable. То почва да строи някаква заявка. Примерно, селектирай ми всички локации. Изключи Change Tracker, защото няма да променям нищо. Това е за оптимизация. И ги сортирай по името на града. Съответно изпълни тази заявка. Имаме ли toList? Имаме ли to first or default? Или to first? Или така нататък? Това нещо материализира. Т.е. то се изпълнява още в репозиторий патърна, нали, Entity Framework Core. Което понякога не искаме да е добре. Защото, примерно, ако да кажем имаме pagination, ако имаме filtering, да кажем ако филтрираме по някакви работи, ние не искаме да бързаме да материализираме нещата и съответно, примерно, ако в момента взимаме това нещо, нали, в момента тук нямаме толкова, примерно да кажем pagination или филтриране или строене на някакви заявки, защото какво е iQueryable? iQueryable е това нещо, което ползва така нареченото Expression Tree. Това е дървото, което ние строим SQL заявки. Ние казваме тук селектирай ми локациите, сортирай ми ги, вземи тези, които започват с еди какво си направи. Нали? Казваме някакви условия и то буквално строи SQL заявки, които не се изпълняват. Тоест, те не са в паметта, те не са материализирани, което това е много бързо нещо. Съответно, ако в момента тук нямаме, но ще го направя, за да ви покажа, но ако имате такова нещо, задължително го използвайте. Не бързайте да материализирате, особено в репозитори, патърна. Сега ще ви покажа точно как ще го направим. Реално, да, само че влязох в сервис, iLocation Repository, вместо да връщаме iEnumerable,
ще направим така, че да връща iQueryable. Ето така. Съответно сега трябва да променя името, защото вече не е async. Ще направим get locations. И какво ни трябва в момента? Можем да го оставим, това вече няма да ни трябва. Махаме асинхронните работи, махаме async, махаме await. Реално тук става, връща iQueryable пак. И това не трябва. Това много добре работи също. Примерно, аз го бях направил в Event Repository. Примерно тук. Сега, ето, вземане на всички евенти. Това е много хубаво нещо. Защо? Защото ние тук реално не вкарваме някакви инклюди. Съответно, ние не правим гигантски заявки към базата данни да инклюдваме, а ние казваме просто селектирай ми всички евенти. И вече в сервиза аз ще си взема това, което ми трябва. Сега, ако вляза в сервиса, ще видите, че това нещо тук вече се материализира. Добре, а как става това да се инклюднат другите работи? Защото аз в репото не ги инклюдвам. Ами ползвам проекция. Сега, дали ще я ползвам с AutoMapper, дали тук ще кажа, няма много значение. Вижте колко по-чисто става, между другото, това е с AutoMapper направено. Ако вляза в Mapping, Service Mapping Profile и реално, ето тук. Общо какво ще направи? Той ще направи, до тук е iQueryable. Ще вземе всички евенти от базата, ще почне да строи заявка и тук общо взето AutoMapper ще се направи проекция, защото ние сме го настроили. Нали, ние искаме от евент да върнем event DTO. Тоест ние тук сме го настроили за мембъра с различните имена, той си ги джойнва. Тук си прави join, ще се направи join, ще си вземе каунта, ние тук сме настроили. Прави си проекцията, материализира и сме готови общо взето с сервиса. Вижте колко по-оптимизирано е общо взето така. Пак ви казвам, сега естествено има някакви недостатъци, защото можем вече да кажем, че сервиса леко почва да има каплинг между Anti-Framework Core и между общо взето сервиса и Anti-Framework Core, което да, но зависи какво целите сега. Нали? Ако целите някаква клин архитектура, някаква абсолютна независимост, може да промените някакви работи, но това е абсолютно валидно. Защото, да кажем, в една layered архитектура, като тая примерно, която е монолитна, нали, имаш си core, инфраструктура, репозитори и не е някакъв огромен проект, който ще е Enterprise, няма никакъв проблем това нещо да го правите. Оптимизира ви заявките, прави expression tree и в сервиса ви материализирате. Така че, надявам се да разбрахте какво се опитах да ви кажа. Не го правете навсякъде iQueryable, само в някои случаи, в такива, които примерно имате много инклюди, като имате няколко, примерно pagination, като филтрирате примерно по, да кажем, по име, по дата, т.е. вие не знаете по какво ще са и потребителя избира и те почват да се строят съответно заявките. Проверявате кое е null, първо и накрая вече като знаете кои са филтрациите, изпълнявате заявката. И това е. Гледайте да правите също примерно AutoMapper-а, сега някои хора не го харесват. AutoMapper е нещо много хубаво, защото наистина опростява кода и общо взето дава ви излишна работа. Вместо да имате, да кажем, 1000, ако имате много мапинги, наистина много грозен става кода. Аз лично много предпочитам да ползвам AutoMapper, също може да ползвате Mapster, прочетете Mapster-а.
по принцип, AutoMapper, гадното нещо е, че ползва Reflection, което до, води до забавяне. Макар, че Mapster от друга страна е по-добър вариант, но много зависи дали много зависи от use case, наистина. В смисъл, ако правите по Enterprise проект, може да ползвате Mapster, но не ви препоръчвам в малки проекти да използвате. Общо това е ваше решение. Вие сте инженера, вие сте архитекта. Да, това иска да кажа за iQueryable. Надявам се да съм ви помогнал и да.